Създаването на градината за мен е призвание, отговорност и смисъл на живота. Нещо, което е много обмисляно и направено с ясното съзнание, че това ще бъде едно място, в което децата ще намерят своя втори дом. Защото смятам, че децата трябва да бъдат обичани, те трябва да бъдат обгрижвани. Към всяко едно дете трябва да има лично отношение спрямо неговата същност, неговите интереси, неговото отношение към света, неговото възприятие за нещата. Детската градина е лицензирана през 2007 година, 15 септември е нашия лиценз. Ние работим по всички програми, спазваме всички изисквания. Нашите деца получават много познания в различни области на науката, изкуството, културата, спорта. И много важно за нас е в тази ранна детска възраст ние да намерим онова, което е характерно за всяко дете. В тази връзка, освен задължителната програма, при нас децата изучават народни танци, латино танци, плуване, ски училище се организира всяка година, музика, пиано, индивидуални занимания. Разбира се, чуждите езици, които са част от ранното чуждоезиково обучение, английски, немски, руски. Благотворителността е част от политиката на нашата детска градина. Той е част от същността ни като институция. Ние имаме доста благотворителни инициативи. Смятаме да приемем детенце на социално слабо семейство, което не е прието в държавна градина, на което ние ще предоставим всички възможности на частната детска градина с такса равностойна на държавната такса. На мен ми харесва в детската градина, защото учи много интересни неща и нашата госпожа е много мила с нас. Защото ми харесва. Какво е хубаво тук? Всичко. Защото има интересни неща да учим и госпожите са много добри. Например, можем да смятаме един ден, може един ден да пишеме. Тук видях така по-различно отношение към децата. Любов, грижа и добро образование, което е задължително за първи клас, за подготовка. Има 3 възрастови групи, които се сливат обикновено, след това се разделят, в зависимост от програмата, която имат децата. Децата се движат свободно в помещенията, което прави усещането им много комфортно. Те имат усещане, че са почти в дома си. Моето дете, в интерес на истината, бях малко притеснена в началото как ще тръгне. Тя е малко по-свита, не със всеки свиква. Никакви проблеми не съм имала. Тя идва на детска градина с безкрайно удоволствие. Изключително съм така добре изненадана от отношението, което имат педагозите към децата. Те ги прегръщат, те ги успокояват, те контактуват съвсем индивидуално с тях. Те контактуват нормално с родителите. Всеки път, когато аз се обадя по телефона, без значение колко е часа през деня, те ми дават пълна информация за състоянието на детето. За нас водещи са думите на Достоевски. Възпитанието на децата е труд и дълг.